Mnogo pozdravi, v femitu na Gospod, Isus Christos, od Ron Smith. Bog da te blagoslovi preizubilno. Press message, Juli, 2021. Zašto da ne očakve mnogo poveće blagodat, mir, radost. I sjako dobro od skupjetni Gospod Isus Hristos. Bonezi, kugato razmišljavami vrko negovoto slovo, namerami vjara, otkrimi nadežda, nadežda da očakami toj da izvrši veliki čudisa trez nas i v života ni. Onzi който не пожали своя син, но го предаде за всички нас, как няма да ни подари заедно с него и всичко. В тази истина, в този стих намериш невероятна благодат и голяма надежда да очакваш днес и през този месец и през целият си живот повече, много повече добро от Господ Исус Христос. Той е готов днес да снабдява всяка твоя нужда според твоето богатство в слава в Исус Христос. Нека да му дадем повече слава. Нека да отделиме повече време да четем Неговото Слово с очакване Той да ни показва повече благодат и мир. Бъди спокоен, бъди изпълнен с радост днес. Нека Святият му Дух да те говори, да те води, да те утешава повече, все повече, понеже Той наистина, Исус много те обича и бъдещето ти през вечността ти ще бъдеш много благословен, защото ти си решил да живееш не чрез чувства, а чрез вяра в Неговото живо Слово. Бъди много благословен, все повече и повече, чрез вяра в Него. До скоро!